Помня го сякаш беше вчера. Годината беше 1942. Джон Вин Атанасов беше извъртил машината компютъра. А ние се борихме в Сталинград. Войната ни беше срещу американците в Втората световна. Бяхме много по-малко. Те бяха 100 000, ние 30 000. Бяхме на ръба. Мислихме, че щяхме да загубим. Мислихме, че войната е неравностойна. Тогава Хитлер дори се чуеше за самоубийство. Но ние мислихме, че той ще се самоуби поне близките 2 години. И мислихме, че ще има надежда. Тогава дойде един полах. Михаил Калашников извърти АК-47. И това беше нашия ключ. Ключа на загадка, така ще спечелим войната. Калашников беше революционно оръжие. Изкарахме ги, победихме. След като победихме битката в Сталинград, си казваме, че има шанс да победим тази война и да получим голями компенсации от другите държави. Но тогава стана нещо лошо. Стана нещо много лошо. Хитлер се самоуби, мачка му дева! Boo! You suck!